Отново. Е там горе, но това е. Горе? Да. Така, един се промъкна. Промъкваш се, ама си към слънцезавата, така че няма шанс да те снимам на завоя. Да, не бъде. А може ли да се види облака мухи за двата кембера? Стане много добре. Той отново намалява умишлено. А така, газ. Да, но се е видяло нещо.